Разговорите ни по отношение на местните избори са на първоначален етап. Казвал съм многократно, че те са окуражаващи, но те са далеч от всякаква конкретика. Искам да кажа, имена не са обсъждани, защото първо ние трябва изобщо да стигнем до формулата, която ще ни позволи това обединение да се случи, да заработи. Там има много въпроси, преди да стигнем до въпроса с имената. Има множество възможни имена, но това, което има още повече от възможните имена, са заинтересовани страни, които да правят интриги. Да пускат всяки медийни бомби и ефекти, това е нормално. Не го критикувам, всеки има право на това нещо, но искам да кажа, просто няма нужда на този етап да се влезе изобщо в тези, или ние няма да влезем в тези интриги, които се лансират. За имена не е говорено. Не сме стигнали изобщо на този етап.